Оле, майко, коя песен ми изрезна. Къде си, бе? На нашото място. Страшно парче. Некои хора изпаднаха в паника, че правим навалица като Пловдив на Металика. Мъчно ми е за мен. Я повтори, къде си? И да. Отиди. Аре да пуснем някаква песен от Испания. Носа я на оня, вика нема я лета. Сме парите, скрита реклама на Нескафе. Смени текста, бе. Не ме разберете. Буден съм до късно и не ми е добре. Мара ми вика, ело дома набирай миш-маш. Зара ме пита колко триъгълника виждаш. Ело плеческа, какво правиш днеска? Пак не ти плаща цялата сметка. Всеки ден ти е абитуриентски бал. Аз от февруари не съм пипал. Невероятно. Пиши ми много приятно. Топо 3 в 1. 26 4. Леле Бошке, ще остане.